НАТО вън! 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 Ако не се прекрати този договор, той ще стане безсрочен. И това е огромна опасност. Затова ние предложихме това решение. Това е проекто решение на Народното събрание, в което се казва: Народното събрание реши, възлага на правителството да прекрати договора с САЩ за 4 бази, които се ползват от 2006 година, без да се плаща стотинка, както знаете. И в тези бази в момента се подготвят се бойни действия срещу Русия на територията на Украйна. Това е истината и ние не можем да я крием. В последния брой на вестник Атака ние публикувахме имената на тези народни представители, които отхвърлиха нашето предложение. 19 на брой. Един представител на Атака, Илия Тодоров, гласува за, останалите 19 против. Един срещу 19. Това е нашата битка в парламента, разбирате ли? За какво става дума? Битка срещу нагли, абсолютно нагли, арогантни национални предатели, които в лицето ти казват, че това е глупо, че това няма да стане и ние да не се надяваме изобщо, че ще прекратим тези договори. Тук са представителите на БСП, 3 на брой. Ако има сред вас социалисти, нека да знаят, че ръководството на тяхната партия предава националните интереси. Ангел Найденов, Димитър Димитров и Атанас Зафиров. Тук са представителите на Патриотичния фронт, така наречен. Красимир Каракачанов, Милен Михов. И вече да не изброяваме останалите ГЕРБ, ДПС, Реформаторски блок и останали, които са също против нашето предложение. Тези 19 човека гласуваха и в комисията нашето предложение не мина. Това ще бъде и в залата. Затова аз говоря за седморна коалиция вече. Не шесторна, не четворна, седморна. Нема да си правим илюзии повече. БСП, трета седмица в тяхната стая сме оставили подписка за членството в НАТО, референдум. Сега ще ви покажа и тази бланка. Тя е публикувана в последния брой на вестник Атака. Тази бланка, скъпи приятели, започваме да събираме подписка в цялата страна. Защото БСП отказаха да присъединят своите 39 гласа и да съберем 48 народни представители и тогава можехме да инициираме референдум с въпрос, чета: желаете ли да бъде прекратено членството на Република България в Организацията на Северноатлантическия договор НАТО? Какъв е отговор? Естествено, да! Тази подписка трябваше да започне от Народното събрание. Оказа се, че там няма 48 гласа, освен нашите 11 на Атака. И нека много да се замислят българите, когато гласуват, какви хора изпращат в парламента. Нека да се замислят и да знаят, че от техния глас зависи всичко. Ние правим каквото можем. 10 години го правим. Без умора, без да се огънем, продължаваме да го правим. Само че трябва да сме не 11, а 150, за да има успех нашата кауза. Това е, което всеки трябва да си го запечата в главата и да го знае. Тази подписка сега, с тази бланка, тя е публикувана в последния брой на вестник Атака. Тя трябва да се изкопира от всеки един от вас, да се предлага на всички познати и близки, да се подписват и да съберем 300 000 подписа, за да може по този начин да влезе искането за референдум в Народното събрание и там отново ще зависи обаче от мнозинството. Но ние тази битка трябва да я проведем. Ние сме длъжни да я проведем, защото участието на НАТО в момента, на България в НАТО, е пагубно за нас. Ако през последните 9 години това участие някак си минаваше незабелязано, то сега вече е много опасно, защото ние имаме военна техника натовска, която в момента се стоварва на гара Зимница. И сега в предаването на Делник отивам да го подготвям от 16 часа, ще покажем кадри
как се стоварва тази техника. Тайно, тихомълком, нашият обаче оператор е успял да заснеме как се стоварва военна техника. Това, което го отричат военният министър в парламента, всички останали казват, че не било вярно, се оказва вярно. Ние искаме да отговорят на въпроса за какво готвят България. Защо в Пентагона наричат България фронтова линия, огнева линия? Какво се готви на тази огнева линия и кого ще изгори този огън? Това искаме да знаем. И това не е сяване на страх у хората, това е желание за истина. Така че, скъпи приятели и съратници, нека тези протестни митинги да продължават и да стават все по-многолюдни, за да показваме на управляващите, че ние, българите, не сме съгласни с това да бъдем в НАТО, че искаме излизане от този опасен, агресивен пакт, че искаме разграничение от военните действия, неутралитет и не искаме вражда с Русия. Не искаме бойни действия, които да започват от България. Това е, което искаме. Ако някой смята, че това е много или това е лошо, нека да излезе да го каже. Тогава той трябва да излезе да каже: искаме война. Който иска война, нека да излезе да го каже ясно. Ние не искаме война. Особено военни действия срещу Русия. Не само защото е наша освободителка, не само защото нямаме никакви основания да участваме в мръсните геополитически игри на САЩ, а защото България има интерес, национален интерес да бъдем в добри отношения с тази велика страна, да бъдем в икономически, културни и всякакви други отношения. Вие знаете, че сега губим милиони, стотици милиони от наложените санкции, от това, че няма да идват руски туристи, от това, че не можем да изнасяме нашите продукти там. Всичко това е загуба за България и тази загуба е причинена от управляващите и в тази сграда, и в онази сграда. Тези управляващи трябва да бъдат свалени от власт. Те трябва да си отидат и на власт България трябва да бъдат патриоти с отговорност за националния интерес на България. А националният интерес на България диктува да бъдем в добри отношения с Русия, да търгуваме с нас, с тях, да направим Южен поток, да направим Белене и да живеем по-добре и да вкараме тук руски инвестиции, а не както казва тази персона, този смешен човек, за съжаление, президент на България. На него не му трябва ни руски инвестиции. Оставка! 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 Ние искаме оставката на Плевнелиев, оставката на това правителство и провеждане на честни, истински честни избори, в които българина най-после да каже своя глас, а неговия глас. Това е много ясно, това се знае и от проучванията, и от вашето убеждение. Се знае, че българина не иска да членуваме в НАТО, българина не иска тази колониална система, която ни наложиха. Крадлива, грабителска колониална система. Ние искаме друг тип държава, икономически и социално отношение справедлива. Ние искаме българските ресурси да бъдат експлоатирани от български фирми, от българи. Ние искаме печалбите, които сега изнасят чуждите компании западни, да остават в България и тогава да видим, че може да се живее по-добре. Това искаме и това е нашата кауза. Това е нашата патриотична кауза. Желая ви успех! Отивам да подготвя моето предаване, защото то ще стигне до стотици хиляди милиони българи. И това е също част от моята работа. Знаете, че за нас няма почивка, няма неделя. Успех и победа!